така, тръгваме си от вилата. Зеленина, тишина, прохлада, чист въздух. Няма жега, няма ад, няма бетонени изделия. Всичко натурално от природата. Диви ягоди, сърнички, зайци, гущери. Най-различни видове дивеч. Дива природа, срещана в Стара планина. Лесков дол и Редина, град Своге. Доста приятни местенца. Поляни, подходящи за мотокрос, пътеки, за туризъм, за габари и мечтан летен отдих в големите горещини на добра надморска височина. Заобиколени от гора, непосредствена близост до река, целогодишен достъп до асфалт. Стига се за 10 минути до центъра на град Своге и за 50 минути в първите квартали след околовръстното в град София, които са. Трябва да човек повече да заради батериите и да слезне в София на работа. Пълно достатъчно да си хапне на чист въздух, да му е драго на душата, да се порадва на тишината, на пилетата, защото има много пилета, най-различни видове. Има и диви прасета из гората, често срещани, сърни, срандаци, елени. И други, често срещани в район Стара планина. На 5 минути спускане са много, даже 3 минути спускане от главното, 5 айде да са максимум. На всяко завойче поточе с чешмичка, които обикновено текат и не прекъсват. Уникална свежест, уникална природа, уникално място. Просто не ми се продава, но нека и други хора да се порадват на зеленото, на хубавото, на истинското. За дълголетие, за пълноценен начин на живот ви съветвам: посещавайте дефилето и близките райони на него. Тук около Своге, Искрец, Лесков дол, Редина. За Видовци също е много хубаво районче, чисто. Бай точно не случайно на времето искал да направи клиника за белодробни заболявания в този район, тъй като това е един от най-чистите райони в този район. Има постоянна циркулация на въздушни маси, които освежават и носят уникално, кристално чист въздух. За разлика от град София и околностите на град София, ние сме малко по-отдалечена. Една идея е по-навътре и по-чистото. И така, ето придвижваме се към град Своге. Уникално пешеходно разстояние буквално.
15 минути е спускане или изкачване без значение, с нормална крачка от главното. Има маршрутни таксита, тръгващи от автогара София Север и се стига с маршрутката за 40 минути до разклона за имота ни. Ето магазинчета. Хората си живеят живота тук, една идилия над нещата си. Просто трябва да посетите. Препоръчвам ви го. За да усетите истинския живот от природата, който ни дава и на която трябва човек да се наслаждава, защото това ни е даденост. В България имаме толкова много зеленина, толкова много водопади, реки, язовири. Но забравя дядо ми на времето. Още бях дете, с него ходихме да ги замерваме. Човек отговаряше за тези неща. Язовирни стени, каскади. Тогава са изчислявани по неговите времена и години и са правени много въжени мостове също. Други такива подобни, доста сериозни отговорни проекти. Тук наляво се влиза към центъра на Своге Престолненчето, направо има обходен маршрут, който отива към районния участък, пожарната и продължаващия участък от пътното дефиле, отиващо за Мездра. Уникален път, даже и до Мездра се стига бързо. Сравнително нищо, че се завои. Ще се радваме някой ден да направят и насам някакъв вид магистрала. Но пък човек няма да може да се радва на хубавите неща, така, тъй като ще преминава бързо и няма да ги вижда. Затова хубавото на дефилето е, че има завои, кара се по-бавничко, за сметката на това гледката е уникална, зареждаща, създаваща много приятни емоции, компания с приятели, близки, семейство, роднини, приятели, бизнес срещи и други видове запознанства, примерно, ако сте по-така. Тези неща.